Здравейте! През миналата седмица беше интересно на финансовите пазари. Марио Драги не измени на стила си и почти в прав текст каза, че през декември може да се очаква печатане на пари от страна на ЕЦБ по един или друг начин. Това е съвсем логично. Изпрати еврото спрямо долара и останалите основни валути силно надолу. При евро-долар имаме пробив на 1,1085, както и 1,1015 също беше пробита подкрепата, извинявам се. Въпреки, че все още нямаме продължение на пробива под това ниво, но при положение, че еврото загуби около 4 фигури само за няколко дни, е съвсем нормално да има поне някаква консолидация или корекция преди атака на следващата силна подкрепа, която е около 1.08. Вече ако имаме пробив под 1.08, тогава сценарият става силно мечи и на фокус излиза 1.0460. Дъното, достигнато след голямото пропадане. Въпреки всичко, ако ФЕД не дадат някакви по-сериозни сигнали, че ще повишат лихвите преди края на годината, аз поне се съмнявам, че евро-долар може да постигне нещо по-сериозно като нисходящо движение и по-скоро рейнджа ще се запази, което означава, че 1.08 ще издържи. Но в сряда има заседание на ФЕД. Вероятността в момента да бъдат повишени лихвите тогава е само 6%. Нищо не се очаква. Евентуално в стейтмента, ако има някакви намеци за повишаване на лихвите. Следващото заседание след сряда е през декември, на 16 декември. Тогава вероятността е 39%. Джанет Йелън нееднократно каза, че до края на годината може да се очакват по-високи лихви, така че тогава може да се случи нещо по-интересно, но накратко без участието на ФЕД не виждам как ще има по-сериозно нисходящо движение при евро-долар. Паундът, който не е в еврозоната, за разлика от валутите на повечето по-големи европейски държави, е в по-благоприятна позиция. Там по-скоро се очаква евентуално началото средата на следващата година се повишат лихвите в Англия и той се търгува в рейндж прямо долара. За сега няма никакви изгледи за промяна на този рейндж. На всичко отгоре, заради действията на централните банки, ЕЦБ, а и Китайската централна банка понижи лихвите, рисковата среда, така да се каже, се подобрява, което означава инвестиции, Англия винаги печели, когато имаме нисък риск и склонност към инвестиране, така че паунда ще е в по-добра позиция поне спрямо еврото. Еврото вероятно отново ще бъде финансираща валута, така че спрямо паунда поне еврото по-скоро би трябвало да поскъпне. Извинявам се, да поевтинее. За сега може би приключи корекцията при австралийски долар, щатски долар, при положение, че ЕЦБ дадоха сигнал, че ще засилят дейността на печатницата. В Китай понижиха лихвите, вероятно австралийската и новозеландската централна банка може да се включат в това, така че и австралийския и новозеландския долар може да възобновят нисходящия тренд и да тестват даната, които стигнаха при предходните нисходящи движения. Всичко, което се случи през изминалата седмица, беше в полза на акциите. Фондовите индекси поскъпнаха рязко, като основните причини бяха ефтините пари, които ще дойдат от Европа и Китай, както обаче в случая с щатските акции особено и
поредица от добри резултати, особено на технологични компании. Утре ще бъдат публикувани финансовите резултати на Apple, които ако са много добри, могат да помогнат допълнително целия фондов пазар. Това поскъпване за мен е малко странно на фона на това, което се случи през август месец, но така функционират пазарите през последните години. В крайна сметка за нас като по-дребни спекуланти е добре да има такива движения и естествено да сме в тяхната посока, а не в противоположната без стоп. Когато се случват такива резки движения, препоръчвам задължително да се ползва стоп, както и когато ги няма. Но знам, че много трейдери си позволяват излишен риск. Препоръчвам това да не се случва, защото заминават сметки. Искам да обърна специално внимание на златото. Аз не го търгувам него, но при положение, че ЕЦБ анонсира нови мерки в областта на паричната политика, Китайската централна банка понижи лихвите и цената на златото при тези условия да пада, това означава, че в световната икономика още не всичко е наред. Тоест за момента централните банки печатат едни пари, които обаче, така образно казано, потъват в някаква дупка, която е направена още от 2008 вероятно и след това Фед напечата около 3,5 трилиона долара, ЕЦБ трилиони и половина за сега и продължава да печата. Другите централни банки те много пари напечатаха по един или друг начин, чрез ниски лихви, количествено улеснение и така нататък. И цената на злато да не реагира на тези новини не е добре като индикатор за световната икономика. Това означава, че все още пълним някаква дупка. Когато я напълним, тогава вече няма да има опасност от дефлация. Евентуално ще се появят някакви инфлационни очаквания, на които да реагира цената на златото. Но за сега още пълним дупката. Следете цената на златото, как реагира на анонсиране на мерки в областта на паричната политика от страна на отделните централни банки. През тази седмица отново има така интересни събития. Продължават щатските компании да публикуват финансови резултати. Както казах, утре Apple са интересни, както и Alibaba. Резултатите на Alibaba така дават представа за състоянието на китайската икономика и не само, тъй като това е един от най-големите онлайн търговци. Днес ще бъде публикуван и по индекса, той е такъв сентиментен индикатор за германската икономика. След това имаме продажби на нови жилища в САЩ. Искам да ви отбележа, че в Европа и други части на света съответно сменихме лятното часово време, но това все още не е само в Щатите, така че тази седмица ще има 1 час разлика с стандартните часове, които знаем за публикуване на данни за отваряне на финансовите пазари в Щатите за съответно, така че имайте едно на ум. Американците сменят времето в крайна на седмица, така че тогава всичко ще се регулира. Във вторник имаме предварителни данни за брутния вътрешен продукт на Англия. Тези данни влияят сериозно върху спота, така че трябва да се имат предвид. След това в 2:30 след обед, не в 3:30, ще бъдат данните за поръчки за дълготрайни активи в Щатите. Те се следят така по-близо в последно време. В 16 часа пък ще бъдат данните за потребителското доверие, пак в Щатите. В сряда 2:30 сутринта индекс на потребителските цени на Австралия. След това вечерта в 8, не в 9, резултата от заседанието на Фед. Както казах, не се очаква някаква изненада, но в стейтмента може да има нещо по въпроса за повишаване на лихвите. След това имаме и решение на Новозеландската централна банка. Очаква се по-скоро песимистично
да слушат централните банкери на Нова Зеландия и това да се отрази негативно на техния долар. В четвъртък имаме данни за брутния вътрешен продукт на щатите този път, също много важни данни и чакащи продажби на жилища. В петък пък е решението на Японската централна банка. Тук също има очакване, че може да се обявят някакви мерки в областта на паричната политика, както това сториха тази седмица, т.е. изминалата седмица. ЕЦБ и Китайската централна банка, така че също това трябва да се внимава. След това данни за инфлацията в еврозоната. Тя също се следи по-близо в последно време, тъй като определя до голяма степен решенията на Европейската централна банка. И след обед има малко данни за щатската икономика, но те не са толкова важни. Пожелавам ви успешна седмица!